Трябваше да покажа и другите фигурки на Джакс, но ми свърши видеото. До сега наново. Това е плакат на Орио. Нови свитъци против бръски. Естествено. От четвъртия ден кожата изглежда изцяло преобразена. Ето ми е. На Матео имам винаги по две, едната да се остане оригинална, другата да се направи в женца. Това си оригинално. Тук си. Да, толкова си подхожда. Това е Джек. Същата фигурка на Джек Колачек. Вашето кафе също е идеално да си говорите. Половин модел клиент с кофемейт от месеца. Кофемейт запазва силата на любимия вкус и правите се добри. Не малко говоря, че много отдавна знам. Ма много мусоли. Тази е една от 5 света. Взе си от eBay $150. Толкова. Супер блестящ и без предикуски. Перфектна музоя без мус. Първият мус. Която коса номер 1 за мен. Това е много мислите статуите. Те не са движи. Статуите. Само една капачка от гръцки рендомето с разтворена сопода, почиствам всички повърхности. Това е. Връщаме на гробаря. Да го доразгледаме по-детайлно. Ето го гробаря. Undertaker. Да натиснеш тук, почва музиката. Видохме 3 фигурки. Warrior, Undertaker и Hulk Hogan. Но тя не е на Матео, тя на Джак. Няма нищо. Кефи ме, взех я. Струваше $10. Някакво намаление имаше. Така. От Ring Collection. Ring Size Collection. Точно. И че имам доста фигурки. Около 50-тина, които са тук в един ринг. Имам и печат на Warrior. Печат. Ето така изглежда печата. Ето така изглежда като се отпечати. Ето така. И това беше за сега. Ако ми дойдат нови неща, пак ще ви покажа. Дарт Вейдър. Естествено размер костюм. Ultimate Warrior. Terminator. Conan Barbarian. Ultimate Warrior.